Здравейте! Казвам се Христина Иванчева и съм социален педагог в 4-то помощно училище в град София. Координирам мултидисциплинарен екип от 12 специалисти – психолози, логопеди, кинези и арт-терапевти. Моята задача е да ви покажа как функционира изграденият от нас модел на специално училище от интернатен тип. Работим с деца по този проект от 9 месеца. През този период на натрупани впечатления и опити сме в състояние да ви представим нашата работа, да презентираме пред вас един успешен модел. Намираме се пред терапевтичния комплекс на училището. Това е мястото, в което нашите специалисти развиват потенциала на учениците със специални образователни потребности. Имах намерение да ви покажа кабинетите в последователен ред, но виждаме отворена врата. Чува се шум от движението на ученици. Това е психологичният кабинет. Колегата Кирил Иванов приключва подготовка за предстоящо занятие. Добре е да не пропуснем да видим какво организират психолозите с тези деца. Това е кабинетът за сензорна терапия, където в момента работят психолозите Весела Огнянова и Кирил Иванов. В екип те си сътрудничат като училищен и клиничен психолог. От тяхната съвместна работа много ученици развиха своите умения за общуване и подобриха социалната си интеграция. Това, което всяко дете не иска, е да бъде пренебрегвано. За него е важно да покаже, че съществува, че го има, което често пъти възрастните не могат да усетят. Нашите психолози разбират това желание и правят възможното да научат детето да изразява себе си и да изразява своите чувства така, че да бъде разбрано и прието. Психолозите ни помагат на децата със специални потребности да се впишат в един свят, който не винаги е дружелюбен към различните. Основната им цел е всеки ученик да развие своя потенциал, да развие умения за общуване и самостоятелност, за да може да се адаптира в социалната среда. Трябва да приличам на чашка. Това. Важен елемент от корекционната дейност в училището е логопедичната работа с учениците. Намираме се в логопедичния кабинет, в който логопедът Таня Петрова провежда занятие. Сега ще раздвижим устните и езика, за да може да произнасяме звуковете по-добре. Устните в усмивка разтегли. След той в муцунка ти ги събери. Правим муцунка. И бързо пак я разтегли. Логопедичната терапия включва диагностични, консултативни и корекционни задачи. Целта на логопедичната работа, освен корекция на езиково-говорните и комуникативни нарушения, е и подпомагане процеса на адаптация и социализация на учениците със специални образователни потребности, чрез формиране на умения за по-добра вербална и невербална комуникация. Зъбки здраво ти стисни. Стискаме зъбите. Логопедичната работа в училище се осъществява от 4 логопеди. Предполагам, че за вас ще бъде интересно да видите част от работата и на останалите колеги. В този кабинет логопедът Явор Цветанов използва в работата си съвременна интерактивна технология. Тя дава възможност за пълноценно приложение на разнообразни методи и приеми. Чуваш звук А в началото на думата И в края. и в края на думата. Добре, много добре. За успешна логопедична работа е необходимо сътрудничество в рамките на широк мултидисциплинарен екип – логопеди, психолози, специални педагози и възпитатели. Всеки от специалистите има ясна представа, че обучението в 4-те функционални типа реч – слушане, писане, четене и говорене – изисква при работа с учениците със специални образователни потребности и специфични разстройства в развитието на училищните умения, както с дислексия и дисграфия, много такт, търпение и последователност. Балон и балабан. Влизаме при логопедите Емилия Ламова и Елена Тодорова. Децата са готови за работа и е интересно да видим приложението на артикулационната гимнастика в тази група и работата по подобряване на мануалния праксис.
Коя е тази буква? Усилията в логопедичната работа с учениците са насочени към формиране на правилно говорно дишане, развитие на слуховото внимание, предизвикване на подражателна речева дейност. Работи се за обогатяването на пасивния, активния, предметния и глаголния речник. Важна част от работата е прилагането на дейности и приеми за преодоляване на артикулационните затруднения, подобряване на комуникативните и графичните умения. Тушвам къде кито кофтето. Развитието на двигателните умения пред децата със специални образователни потребности е от особена важност. Ще присъстваме на занятия на кинезитерапевтите Александър Евтимов и Даниела Логачева с ученици от начален и среден курс. Високо повдигане на краката, четвъртите, трети. Айде, така. Точно така, дигаш колямцето нагоре. Така, мони, изкуствено не. Не стъпи само на пръсти, на цяло стъпава и повдигаш краката. Кинезитерапията в превод означава лечение чрез движение. При активната кинезитерапия ученикът изпълнява индивидуално изработена програма от физически упражнения и аналитична гимнастика. Целта е да се възстанови ставната подвижност, да се преодолеят болката и мускулния спазъм, да се стимулират трофиката на даден мускул, да се подобри моторния контрол и да се създадат нови двигателни стереотипи. По този начин се възстановява пълноценно функцията на засегнатия сегмент. Пасивната кинезитерапия включва мануално-мобилизационни техники. Те допринасят за психофизическата релаксация на организма, стимулират възстановителните процеси, намаляват болката и нормализират мускулния тонус. Намираме се пред един от любимите за ученици кабинети, този по арт-терапия. Евелина Шонтова и Диана Славкова са училищните арт-терапевти. Интересно е да присъстваме на тяхното занятие с ученици, комбинирани от среден и начален курс. Здравейте, деца, и добре дошли на нашата малка сцена. Тя ви е добре позната и днес ние отново ще се забавляваме всички заедно. Няма ли листки? Като няма, ще те идям. Заплакало косенцето, дало си и последното яйчице. На сутринта минало куче през гората. То видяло косенцето, че плаче и попитало: Защо плачеш? Кака не плаче, кученце? Всека сутрин, коли са взимани едно яйце. Арт-терапията или изкуството като лечение е широкоспектърен модел на психотерапията. Тя помага на учениците, слушайки езика на въображението, да изразяват ясно своите преживявания, проблеми и вътрешни противоречия. Казано по друг начин, те удовлетворяват своята потребност да бъдат разбирани без думите. Чрез рисуване, музика, моделиране и актьорска игра се постигат положителни промени в интелектуалното, емоционалното и личностното развитие на учениците със специални образователни потребности. В оборудвания специално за учениците от начален курс, втори кабинет за сензорна терапия, психолозите Надежда Илиева и Божидара Гочева провеждат тестово терапевтично занятие. Полагат се много усилия за подобряване на основните психични процеси, концентрация и устойчивост на вниманието и паметта, както и формиране на логически операции. Учениците са стимулирани да проявяват любопитство към света, към хората и активно да се включват в различни социални взаимодействия. Използват се различни психологически техники, които са съобразени с индивидуалните потребности и възможности на всяко дете. Конце. Магаре. Магаре. Патица.
Още 3 думи. Елен. Браво! Наближава времето за една отговорена среща с родител. Ще го запозная с условията за прием на ученици в 4-то помощно училище и организацията на учебно-възпитателната работа. Това е една от основните ми дейности като социален педагог. Здравейте! Здравейте! Дани? Здравейте! Здравей, Дани! Заповядайте! Значи това е Дани, аутист е. 4 години изкарахме в общо образователно училище, обаче изключително трудно. Затова търсиме специализирано училище. Хареса ми вашето училище и искам информация за това как ги обучавате децата, какво представлява училището, малко от кухнята. Консултативната работа в качеството ми на социален педагог изисква ежедневна комуникация с родителите, както на новопостъпващите ученици, така и с родителите на децата, обучаващи се в 4-то помощно училище. От тези консултации родителите получават информация за развитието и поведението на техните деца. Организирам екипни срещи с специалистите, които допринасят за по-добра комуникация между терапевти, педагози, възпитатели. Работата ми налага да организирам екипни срещи за персоналната работа и насоки на терапевтична дейност с конкретни ученици при необходимост. На тези срещи присъстват всички специалисти, педагози, терапевти, възпитатели, които работят с ученика. Професионалната ми дейност включва организирането на извънкласни дейности за учениците. Целта е включването им в социална, извънучилищна среда, посещение на театрални постановки, среща с ученици от други училища, участие в спортни игри, заедно с състезатели от различни спортове. Участвам в срещи с различни държавни, общински институции, организации от неправителствения сектор. Предметът на тези обществени изяви е свързан с подобряването на обучението, терапията и социалното включване на децата. Обучението и възпитанието на учениците в 4-то помощно училище се осъществява по специален учебен план, одобрен от министъра на образованието и науката. Новото и различното е наличието на втори учител – възпитател в групата за ресурсно подпомагане в часовете за учебна дейност. Вторият учител подпомага учебно-възпитателната работа в клас. Това е още една иновативна практика във функционалната организация на учебно-възпитателния процес в нашето училище. И ми подай картината "Свиря на пиано". Свиря на пиано. Къде е тази картина? Подай ми я, миличка, дай, миличка. Чудесно, чудесно. Работата в полуинтернатните групи е свързана с ролята на възпитателя за насърчаване и пълноценното разгръщане на индивидуалния потенциал на всеки ученик със специални образователни потребности, съобразно неговите възможности. Възпитателите в полуинтернатните групи активно работят за развитието на сензитивността на учениците, за стимулирането на сензорната им преработка, за развитието на финната моторика, емоционални корекции и възстановяване, развитие на умения за общуване, намаляване на стреса и агресивните нагласи, социална адаптация, включване в образователна и обществена среда. Филенце, къде е той? Я ми го покажи. Браво! Очаквани и желани от децата са и часовете за занимания по интереси. Темите в тях са свързани с естетически и литературни дейности, занимателни, развиващи и образователни игри, чрез които се реализират потребностите от изява и творческа свобода, стимулират се познавателната активност и интелектуалната дейност. Целите кръчета. Тогава пиленцето важно ли е? Да. Грижим се за личната хигиена на всяко дете. При нас помощник-възпитателите, назначени по проект, включващо обучение, са ангажирани с тази дейност. Те приучават децата към самостоятелно събличане и обличане за почивка, сервиране и отсервиране в училищния стол, посещение на тоалетна, дейности, които са важни стъпки в процеса на изграждането на умения за самообслужване.
Организирането на специализираното хранене по проект включващо обучение е съобразено с увреждането и здравословното състояние на всеки ученик. Дневното меню, 2 междинни закуски и специализиран обяд отговаря на изискванията на Министерството на здравеопазването за здравословно хранене на учениците. За децата със специални проблеми и заболявания на храносмилателния тракт се прилага пасирана храна. Храненето е организирано под ръководството на възпитателите на полуинтернатните групи и възпитателите от групите за ресурсно подпомагане под наблюдението на медицински специалист. Функционирането на новия модел за работа с учениците в специалното училище от интернатен тип след извеждането на деца от училищния пансион изисква осигуряването на ежедневен специализиран транспорт от домовете на учениците до училище и обратно. Тази дейност възложихме на външен изпълнител, транспортна фирма с опит в работа с деца с специални образователни потребности. Автопаркът се състои от 4 микробуса със специално изградено оборудване, платформи за деца с инвалидни колички. Пътуването е организирано в 4 маршрута, обхващащи територията на София, по адресна регистрация на децата. Всички маршрути сутрин и вечер са обезпечени с придружаващи възпитатели, които лично приемат и предават учениците на техните родители. Този модел на организация и функциониране на специалното училище от интернатен тип позволява децата да са изведени от изолиращата в интернатна среда, да са ежедневно обгрижвани от своите родители и да бъдат по-дълго време в условията на семейната общност. Този модел гарантира скъсяването на връзката родители-училище и подобрява комуникацията между двете страни. Предлагаме на вашето внимание един работещ модел на организация и функциониране на училище за ученици със специални образователни потребности от интернатен тип. Okay.